И здравейте хора, днес ще играя катерица с пистолет. Една много шантава игра. После ще пранквам хората. Нека да започваме. Нормално или трудно? Понеже аз съм ботка, ще играем нормално. Да. Сега тук има някаква анимация. Кое е това нещо? Защо ме сочи? Аз ще го посоча него. Така. Ние сме катерица с пистолет. Тук има друга катерица. Добре. Не мога да направя нищо. Добре, ще се кача първо на това легло. Не искам такова нещо. Но, 2, 3. Айде. Удряме. Добре. И добре, сега стигнахме до другия край. Имаме чекпоинт. Шипове. Добре, искам да гърмя в някой. Така. Добре. Така. О, трябва да спадна там. Добре. 1, 2, 3, 4, 5. На петия път. Добре, вече си имам приятел катерица явно. Друг чекпоинт. Но, какво стана по тук? Ясно. Страхотно. Добре, значи трябва да го прескачам. Добре. О, добре, не може да влезем в тази врата. Така. Умрях. Така. За малко щях да умра. Бомбички. Така, вече съм нормална катерица. Окей. Не трябваше да правя така, нищо. Добре, пак стигнахме до тази стая. Хайде. Тук е някакъв бутон. Какво става? Защо показвам? Не. Между другото, ще умра. Добре, че тази катерица прави нещо. Добре. Избягахме на нещото. Така. О, да, мисля, че ще трябва да копаем тук. Така. Да, би тук има някакво съкровище. Що не знам. Добре, явно сме на там. Натам. Айде де! Добре, след доста копаене стигнахме до края. Не до края, до другия. Добре. Вече пак имаме пистолет. Страхотно! Така. Ай, тук се умира ясно. Така. Добре, но, Хайде да го мина скоро. Ще го спра на пауза за малко клипното. Добре, това е 12-тия ми опит. 1, 2, 3. Неуспешен. Добре. Не знам кой опит ми е. Не съм го правил. Видахме го. Оп. Ако бях умрял, не знам какво ще да направя. Влак. О. Стига съм умирал. Добре, значи не трябва да докосвам тези жици. Сега път не мога да се кача. Тя катерица как и тя е с пистолет?
Добре. Тук има пак зомби. Така. Не! Това не беше честно сега. Аз откъде знам, че ще падне. Така. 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 Добре, смятам да играем друга игра. Ще ви я покажа и сега. Добре, ето я и другата игра. Значи тук трябва да се играе в отбор. Но аз няма да играя в отбор. Аз ще пранквам другите, схващате ли? Добре, ето сега съм им дал път. Ама не. Дал съм им път. Той май иска да ме изкопира тактиката. Минавай. Добре, ти минавай също. Минавай. Не успях. Добре, те помагат. Така. Сега ще им... не мога да им държа. Трябва някой да натисне ето това копче. Опа. Нищо. Добре. Ти минавай. Минавай да. Айде. Чао. Айде сега ти ми дръж. Това е на български. Току-що се самоубих. Благодаря, ти не си като мен. Някой ще държи ли тук? Ще държи ли тук някой? Предната игра много не се получиха нещата и затова сега ще играем това. Да, тук не трябва да те елиминират и да, чакам да започнем. След това ще започна да снимам. Ето че започваме. Така, започнахме. И този обяснява нещо. Не трябва да се елиминираме. Тоест, не трябва да бъдеш елиминиран. Ти трябва да спечелиш. Но, понеже аз след малко не трябва да приключвам видеото, не трябва да става много дълго. Ще се опитам да... И ако елиминират мен, няма да стане зле, защото ще видите колко е забавно. Така. Не съм много добър. Някакво... не. Забра. Червена. Айде, може да победим. Ще изиграем само една игра и ако ме елиминират, няма да е проблем. Защото на мен целта ми е да видите просто какво става, когато ви убият, защото аз тази игра съм играл. Веднъж. Водим. Май ще победим. Така. Няма да победят, аз ви казвам няма. Как да победят. Не съм добър на паркури. Как не го взех? Не, трябва да... Победихме. Сега някой ще бъде елиминиран. Трябва да го видите. Добре, сега започваме. Сега гледайте. Не изгубих аз. Добре. Това беше видеото. Чао, приятели. Абонирайте се и дайте лайк на канала. И чао. И до нови срещи. Сега ще започва да играме.